Пуснах записа и то падна. За човек, който няма на какво да си подпира телефона, подпирам го на едно кераве. Сега изглежда сравнително нормално. Ако ще можеш да включиш, аз ще направя снимка. Изглежда много яко. Бих качила това на стори. О, мага да! Готово. От нашата баня за вашата баня, че няма да е Get Ready With Me, защото е скучно. Подготвяме се за косплей фотосесия. Аз ще започна с лещите, защото I'm fucking tired. Трябва да слагам лещи ли? Сложих си база за Да, грим. сега колко да слагам в него? Много малко. А сега ще сложа смеска от два фондютена, защото трябва да съм по-бледичка, отколкото съм всъщност. Бива да е едно голямо приключение. Точно така. Днес не сме толкова на кеф май. Да. A few moments later. Без Васил е различно, нали така? Обикаля с музичка и просто смукая. Така, добре дошли да косплей грима, където всичко е вайбс. Гайс, аз не притежавам гримове, тук ще... Не, Васко е хубаво много това. Да, той просто минава и с него минава и музиката. Сега слагаме коректора. Му да дойде, само че не дойде с музиката, мъче. Когато минаваш и музиката Първото нещо, което ще направим Слагам като кремче. е литерали реклама на Гинтама. Гледам Гинтама, малко хора са гледали Гинтама на този свят. Да, между другото аз не съм нищо, че ще бъда Да, нищо, че ще герой от Гинтама. ще бъде герой от Гинтама. Сега няма да е Не герой от сега, Гинтама, да. но за това, за което ще рекламираме, ще участваме на Аниплей. Той е като косплей, обаче театър. Аз ще е Гинтоки, аз ще съм Кагура, а тя ще е Шинпачи. Тоест, ние ще сме тримата главни герои. Да. Когато оставя време за това, ще видите какво представлява, защото 100% ще го кача в канала. Така, слагам си два вида ръж, because why not. Навън вали сняг и заради това фотосесията ще стане в София. Първата ми идея беше фотосесията да бъде на Ходим до Витоша. Витоша, толкова се радвам, че не се стигна до Витоша. Да, аз нищо не обяснявам, но да, слагам си коректора, I guess. Аз обяснявам какво правя, тя е с 5 стъпки назад always. Проблема е, че аз не знам какво правя. Просто правя нещо. Actually, за тази фотосесия обяснихме само Васко какво ще косплева, а Васко дори не е в кадър. Аз ще бъда Рукия от Bleach. Аз съм Фрирен. Again. Фрирен. Фрирен от Фрирен. Я. Вече мощна Не знам линия. какво се вижда. Си очертасните смолив. Като призрак си. Аха. Вече приличаме на човек. That's good, I guess. Аз изглеждам по абсолютно същия начин от преди 15 минути. Хубавото на Фрирен е, че мяза на мен. Слушам инструкции. Не знам какво да правя. Ох, мамо. Не трябва да сложи някакъв хайлайтер. Somewhere, somehow. Ще си хвана косата, за да си придърпам тази част от лицето. Аз нямам тейп. И затова за да придърпам лицето, просто хващам от част от косата си и го правя с нея. Което е много болезнено, но си заслужава. Храната е готова. О, мага, имаме нужди! Ма трябва да довършим грима. Да. Ето, виждате ли сега как лицето ми се лифна нагоре? I love that. Вече го действам по-напълно импровизаторската. И аз искам този хайлайт. Добре, взима и аз и без да искам. Те си сложа тук. Because I love it. You know, обикновено повечето хора се стараят да си подобяват чертите на героя as much as possible. И аз гледам някакви типични черти за героя, но много обичам да импровизирам с грима и да правя каквото си искам. Аз обичам да изглежда добре за мен. Така. Не се виждам. Ето, заповядайте. Така, сложихме си изкуствените трубички под очите, които не се виждат на камера. Видите ли, я гримирах преди няколко дена и тя вече е забравила какво съм използвала в Естествено. лицето й. I'm ready. Full face. Good for you. Моят грим е почти готов. Започваме Yeah. с аутфити. Отиваме да ядем. Да, отиваме да ядем. Бай. Нудли и ние, и Лилия, и... Косплей материали against the world. Ако ви покажа как изглежда апартамента след като се изнесохме, не искате да знаете. Hello. О, Аз ти казах, че ще намеря начин да поставя телефона. като тръгнем няма да седи така. But good for you. Фотографа ни още не е тръгнал, ти е брат ми. Да. Ще отнеме време докато изляза. Да наблюдава.
Лиля, Росен, снежната топка на Васко и замръзналия Васко. Да, сейм. Hello, guys. We wanna die, basically. Това са ни нещата от Ани Плей, които седяха в колата на Лилия цяла седмица. И това са ми батушите. И клечките, с които ядох спагетите преди малко. Мисля, че това е финала на нашия почти нищо не заснет влог, но карай. Каквото такова. Изоставят ме сама в този апартамент, който разбъркахме заедно, но сега... Съжалявам. Не, аз... Окей, гайс. Ще видим. Какво ще стане това? Чао.